Привет на всички! Днес отново ще ви представя едно интересно предложение от тефтера на мама. Торта с корнфлейкс и ананас. Компот от ананас. Как се приготвя? Ще ви покажа сега. Отварям консервите, 2 броя ще ми трябват и изцеждам плода от сока. Към 100 грама царевично нишесте прибавям 200 мл сок от компота на ананаса. Разбърквам. Добавям и една чайна чаша захар, 200 грама. Отново разбърквам. Отпивам глътка сок от ананас за свежест и пак бъркам. Захарта се разтвори. В тенджерка изсипвам 800 мл прясно мляко, 2 шушулчици ванилия и слагам на котлона. 200 грама стафиди ги накисвам с една чаша ром. Дали рома става за пиене? Хайде на здраве! Хоп! И ги оставяме да преседят. Трябват ми и нарязани орехи. Може да ги смелите, ако не ви се занимава. Аз ги обичам нарязани, така по-добре им се усеща вкуса. Ето в тази форма с падащо дъно ще редят тортата. Слагам около 100 грама корнфлейкс за основа от общо 200. Слагаме орехи. Слагаме и пияни стафиди. Обичам тези бомбони, обичам да ми е шарено и цветно, затова тези бомбонки ще ги прибавя към моята торта с корнфлейкс. Тези бомбонки ще придадат още по-наситен и хрупкав вкус на тортата, но не са задължителни. Слагам и от рома, в който са накиснати стафидите, за да омекне корнфлейкса. И отгоре трябва да редим парченца от ананаса. Вие фен ли сте му? Аз да, голям. Хайде да се върна на котлона при крема. Захарта е разтопена, млякото горещо. На тънка струйка прибавяме нишестето към млякото. Бъркам постоянно, за да не се хване за тенджерата. Искам хубав и гладък крем. И бъркаме, докато се сгъсти. Готово е време да го сваляме от огъня. Слагам от горещия крем. Стараме цялото упражнение. Орехи, стафиди. Да напоим тортата с още ром. Шарени бомбонки, ананасче, крем. Супер! Отгоре поръсвам с орехи. Готова е тортата с корнфлейкс и ананас. Време е да отлежи като един хубав отлежал ром. Имайте предвид, че на корнфлейкса му трябва малко повече време да се напои с този крем, така че опитайте се да не ядете тортата в рамките на няколко часа, ако издържите толкова. Хайде да я охладим. Ще я декорирам с още малко какао на прах и мента за свежест. Да видим какво се е случило. Ще я пробвам. Вижте колко интересно се е получило с ядките корнфлейкса и ананаса с малко ром. А вие не забравяйте да готвите винаги с радост, усмивка и много любов. Направете нещо интересно за любимите хора. До скоро!